Добър ден, добър ден. Аз съм Нончев и днес ще ви покажа един различен епизод. Това е Иван, зад мене, който върви. Реших да направя един влог с мене, един ден с мене. Не знам дали ще ви е интересен този епизод. Ще го снимам колкото мога повече, ще ви снимам да ви държа в течение. Така че сега ще обърна камерата и ще видите какво правим в момента. Правим в момента един резервуар. Сега го обръщам. Това е Ангел. Ангеле, Ангеле, какво правиш, моето момче? Той ще стане много голям. Оп, оп, оп! Ще трябва да го от въздуха. И в момента снимаме за TikTok този телефон. Снимаме този резервуар, който е на BMW-то, е 28-цата. И беше в окаяно състояние отвън. Моят тече от тук резервуара ми и исках да го сменя, защото искам да си го напълня догоре, е много по-яко, като е догоре, а моя не ми позволяваше. Този резервуар го взехме от същия човек, който го взехме този резервуар. Обаче, сега ще ви обясня каква е разликата от коректен продавач на авточасти и от некоректен човек, който не мога да кажа, че ме е излъгал, но се почувствах предсакан. На BMW-то резервуара му, този новия, който е, го взех, имах тези преглед, моя грешката, че не го отворих и се оказа от вътрешната страна супер мизерен, имаше ръжда, така и нататък. Обадих му се на човека, той каза: Нончев, няма проблем, пращам ти още един, имам, пращам ти го, надявам се този другия да ти свърши работа. Човека прати резервуара за негова сметка. Допълнително си купих стабилизираща штанга на E28-цата отзад, която ще я сложим тези дни, не знам точно кога, но предстои да измием резервуара и да го боядисаме отвънка и да го сложим. Искам да благодаря на човека с резервуара, Калян Гишин. Мисля, че така му е фамилията, не съм сигурен, ако бъркам да ме извини, но коректно отношение, по коректно постъпи, прати ми го на негова сметка, всичко е точно. И сега ще ви кажа другата гледна точка, как се почувствам. Не точно измамен, ами предсакан по-скоро. Става въпрос за километража на BMW-то. BMW-то писах по групите, че търся километраж с оборотомер и не можах да намеря. Смяхаме се, въпреки че аз смятам, че тези групи са точно за това нещо. За да може да пишеш на хората, да ти помогнат, да си кажат мнението, да кажат, може да те насочат, ще намериш или няма да намериш. Те се смяха, ха-ха, това нещо особено да търсиш. Нещо си там в пустинята, не знам си какво. Не ми пука как коментират хората. Даже мразя от личния си профил да коментирам по всякакви групи и така нататък, защото ме свързват с каналите и почват да коментират и да... Абе, дразня се, както иде. Така, километража намерих един човек, който ги... Ай, спри малко, стоя в лекза, ей! Извинявам се. Иване! Няма, той не ме чува. Иване! Не. Пратих километража в Стара Загора, мислиш или Сливен, няма значение. Човека рециклира такива километражи, като искам да отбележа, че километража работеше абсолютно всичко без оборотомера. Имах няколко километража, 3 километража имам. Един е с оборотомер, другите са без оборотомери. Пратих му двата, които долу-горе стават. Единия в най-окаяно състояние, не му го пратих, няма смисъл. И си запазих здравото стъкло. Да си го монтирам после. Пратих му километража. Човека стоя при него. Ей! Спри малко, бе! Няма, той не чува. Пратих му километража. 2-3 седмици, няма значение. Не съм го бързал изобщо. Не съм му дал зор, не е това проблема. Проблема е, че той каза, че има друг километраж, който струва, сумата няма ми хареса, 1000 лева, да, не ми хареса сумата, няма да дам за нещо, което го имам, да дам 1000 лева, без оборотомер ще карам, просто исках да колата не я реставрирам, колата си я правя за мене си, да ми е кеф. И така, той ми звънна: Нончев, готов ти е километража. Добре, по парите по какво ще ги пуснеш, така, по банка или по EasyPay, казах му: банка, няма проблем, 350 лева. И след твърчен факт 350 лева не са малко пари, при положение, че
Не знам какво е точно правил. Обортомера работи, но не показва вярно. Той ме предупреди, че няма да показва вярно. Нямам нищо против работата му. Имам против постъпката му. И по-точно, като вземете, примерно, представете си, че сте строгар. Вземате една джанта и ви питат, ще може ли да направите или не. И вие знаете какво може да направите с тази джанта и колко дълго ръше ви струва. И казвате на човека, който ви е оставил джантата, това може да струва от 80 до 200 лева или до 400 лева. Ако те устройва, устройва, ако не, не. Защото в eBay има километражи, които ги продават на, примерно, на по-малко пари от 350 лева. Няма значение това нещо. Пак ви казвам, дадох парите, върна ми километража. Километража в момента е на автомобила. Работи, но не показва вярно. Нищо против нямам към работата му. Той естествено каза, че имал много презапоявания отвътре, не знам си какво е правил, писти, мисти, то се е негова работа. Пак ви казвам, ценя труда на хората. Много ме дразни, той е флексей, много ме дразни. Ей, Ване! Ей! Спри малко, бе, човек! Спри малко пред цими на дуглавата! Спри! Не знам. Аз снимам... И така, да са живи и здрави всичките. БМВ-то вече сега в момента не работи. Беше скъсан един маркуш, не държал оборот и исках да си го карам през тая застраховка, където я направих 3 месеца, да си го покарам, но не успях. Както и да е, няколко дни го карах, на кефих му се. Сега ще ви покажа нещо, което правя в момента. Вие ми кажете дали искате да го снимам на клип, защото няма друго такова нещо в България. Сигурен съм. Абсолютно съм сигурен. Става въпрос фиатчето. Знаете го бялото фиатче. Обръщам ви. Вум. Ето го. Направих се едно навесче, импровизирано. Марине, какво правиш, моето момче? А? Какво правиш, моето момче? Вътре. Браво. Чари, какво правиш, Чаро? Така, ето го фиатчето. Много време се чурих какво да го направя и реших, ще го направя Коко Шарник. Ето, вече тук се ме бойдицали, тук ще бъде вратата. Тук ще има мрежа, купил съм мрежата, ето я. И ето го фиатчето, вътре вече е под навес. Така, фиатчето си има номера, да, има си номера. Вече е под навес, че малко мирише на Марин на акутата. Какво става, моето момче? Така, ето го фиатчето. Чурих се, какво да го правя и реших. Вместо да го хвърлям на вторични. Или да го продам на някой. Или нещо да му правя, да го бойди съм, няма смисъл, защото не мога да го прехвърля. Реших да си го направя кокошарник, да си го запазя под навещето, колкото може да издържи. И дигнах си го на едни гумички отдолу. Изрязох му вратата. И тук ще влизат кокошките. Тук сега ще го направим. Хубаво, тая стълбичка си я намерих от кофите. Честно, от кофите си я намерих. Спрях, беше изхвърлено едно детско легло. Спрях, отворих багажника на буса и си го прибрах. Кът кошар. Но няма значение. Въпросът е, че имам стълбички за кокошарника. Кошара има стълбичка за кокошарника. Ето го отвътре. Така, махнали сме мукета, махнали сме всичко. Тук имаше плъхове, немалко количество плъхове. Тук ще направим цялото с дърво. Така. Тук ще направим няколко клетки, за да си кокошарниците за кокошките. Иначе километраж, че си има. Вуанче си има. Работи си всичко. Изкъртихме механизма за скоростите да го подарим на бобката, защото на бобката не работеше механизма. И от тук е така. Това ще го дрежа така наполовина. И тук ще се качват кокошките, ще влизат. И тук ще направя един механизъм, който от тук с едно дърво. Така, и ще отварям и затварям вратичката на кокошките. Ако смятате, че това нещо ще ви е интересно, просто ми кажете, ще го снимам. Ето го как изглежда. Тук ще бъде Марин и на него ще му заградя. И тук ще бъде... Виж как се дразни. Ей, ще чупя зъбите. Ей, няма да му се ядосваш. Ей. Чуваш? Ангел хапе Кая за крака и тя му се ядоса. Кайчо, внимавай. Трябва да го оставяш да ти изяде крака, няма да му се нервиш. Днеска
Отивам да взема S-класата 222-ката. Вече е готова. От Румен Проданов. Ще ви снимам. Ще ви взема с мене. Затъмнихме и всички стъкла. Затъмнихме и всички лайсни. Затъмнихме емблеми. Отвътре махагони. Всичко, всичко е затъмнено. И трябва да свържем третия стоп, който е на задната броня. И вече е готова за издаване. Снимах клип с нея, въобще целият процес, как идва от щатите колата, как и правим пакета, какво и правим всичко. Ето го вече, резервуара. Аре бе, Иване! Кво шкуриш сега там? Кова врата? Тук какво ще го правиш? Минай го с преобразовател. Аз не съм готов. Що? Е, кога ще си готов? А? Айде, давай! Пускай! Чакай само да кажа нещо за последно! Ей сега половин час, брат, чакай малко. Така, влизаме вътре. Показвам ви един форт, който току-що му пръснахме праговете с кобричка. Е така отдолу. Имаше две кръпки е тука и там назад. И в момента съхне. Целият форт ще го боядисваме с на Toyota боя. И тук от тая страна също. Ето вижте го как става. И нещо много интересно! Интересно зад мен е, да! S-класата! Вече я вкарах да си я правя най-накрая. И тук имам предишни боядисвания. Ще свалим до-долу всичко. Тук намерихме една дупчета, която трябва да я изкърпим. Но вече съм е дигнал и зазимил. Не ми пука. Какви коли ще правя, какво такова S-класа, докато не си я направя, няма да вкарвам нито една друга кола. Тук беше навътре, имаше леко удар от тази страна. И съм го издърпал, вече стоповете са напаснати. И разглобени са калниците, поръчах си един чисто нов калник. Но искам да ви покажа нещо много важно. Какво си купих? Този пистолет, който е за ръжда, и ще го пускам в автономчев.bg, който стреля ръждата направо, той е спирон и такива и работи на въздух. Трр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 рrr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 
малко. Е тук. Само да купира да. И телефона ми звъни. Ало? Добър ден. Да. Здравейте от Евро. Звъннаха ми, че гидоретата са дошли. И сега ще ви покажа още едно нещо, което правиме. Правиме врата. За Пасат. Защо? Защото имаше ръждичка. Аз викам на човека, той Пасата беше ударен във вратата на един приятел. И му викам, дай да вземем една нова врата. Бе, колко ще е тая врата? 250 лева вратата. 250 лева тъпата врата. За Пасат шестица. И сега тя има повече забележки, отколкото нейната. Викам, трябва да направим твоята врата и да си щастлива. И щастлив. Така е, както и да е. Ето сега Иван продължава. Резервуара, само искам да кажа, че е от дизел. Ако беше от бензин, няма да рискуваме така, защото може да гръмне. Така, спирам малко камерата. А, тук има... Искате ли да покажа бояджин? Съхне в момента една фикс стройка, която и падаше лака. И сме свалили абсолютно цялата боя. И от задната броня падаше лака и имаше тук удар. Изчистихме цялата боя и свалихме додолу. И я нанесехме на ново. И сега в момента съхне. Тук е топличко. Двата калника, отзад една лайсна и задна броня. Днеска би трябвало да я бойдисаме. Сега ще сваля капачката да направим боя. И продължаваме. Много е топличко тук навънка. Времето е студено. Затова малко по-бавно стават нещата. Но ще се получат. Аз не бързам за никъде. Който бърза, да си бърза. Оставям ви за сега. След малко пак ще се включим. Айде. Така, в процес на работата, един ден с мен, реших докато правим резервуара да се обая на специалиста, обаях му се да видим дали може да отреагира и човека отреагира веднага. Правил съм резервуар друг път, свързвал съм се с него. Освен това буса си го направих с неговите така указания и
стъпки, през които да мина. Така че знам, че Фертан е най-добре за резервуара. Така да. Аз този резервуар, пак казвам, не искам да го реставрирам изцяло BMW-то, но искам, когато си го сложа, повече да забравя за този проблем и да си го сложа и въобще да забравя, че съм имал проблем с резервуарите. Какъв начин и какъв съвет би ме препоръчал? Да. Всичко, което е метално като резервуар, вече има проблем с безоловния бензин. Значи, бензина безоловния все повече създава проблеми. Един път имаме един метил, бутил, етер, който много добре почиства метала. И най-малката влага веднага предизвика корозия. Другото е тия еконормите, които постоянно вкарват органични компоненти. И всеки метален резервуар, незащитен отвътре, ако е при нашите условия, рано или късно ще почне да корозира. А как е по-добре за примерно, хората, които не си карат често автомобилите, имат някой ретро така автомобил, по-старичък, да, с метален резервуар, да е пълен догоре или да бъде наполовина? Сега, най-добре да не е пълен съвсем догоре, обаче да няма влага. Mm-hmm. Значи, това съхраняването на ретроавтомобилите е много специфично и то трябва да е при определена температура, да, при определена влажност. Принципно, ако няма въздух и влага, значи ако го напълним догоре резервуара, би трябвало да нямаме корозия. Но това пък води до други проблеми, които... Остаряване на бензина. Да, да, да. Така че да кажа на хората, да, пълнете го догоре и като стои 2 години и пак може да имаме проблеми. Една кола трябва да се кара, да. Така. Така че, но това е само за бензиновите. Mm-hmm. При дизела също може да се получи корозия, но там се получава, ако не го обслужваме... На гърловината някакъв. Да, и ако не го обслужваме редовно. Значи, при определен период от време хубаво се източва нафтата, в която има вода и да, mm-hmm, да се почиства. И пак да се налее едно. Да, точно. Добре. Този резервуар отвътре е гаден. Ти виждам, че си имаш камерка. Да. С камерката сега не знам дали има смисъл да гледаме. То се вижда отгоре от головината, да, точно, между другото. Защото... Ето го резервуара. Това нещо може да го разгубим. Ние го измихме отвънка и го намазахме с преобразовател, което не знам дали е грешка или не. Първото и основно нещо, за да разберем какво е състоянието на един резервуар, бензинов и дизелов, е почистването му, ако искаме да го правим, разбира се, е почистването, измиването с обезмаслители на водна основа. Значи, подчертавам на водна основа, защото всичко, което е причинило ръждата, причинено от вода и то се разтваря във вода. Ако ползваме кореселин, бензин, всякакви други неорганични разтворители, това означава, че тия неща ще останат вътре и не само ще останат вътре, ще се набият в порите на метала и после ще ни създадат проблеми. Обезмасляване с обезмаслител на водна основа, обезмаслителят на водна основа също трябва да е такъв, който лесно да може да бъде отстранен после от резервуара. Защото едно меглио, например, ако го ползваме тук, после ще ни създаде такъв проблем, ще ни създаде електрохимична корозия. Сега, не знам дали е редно да покажа нашия обезмаслител. Да, редно е всичко, смисъл, показвай си както си е. Това е този танк клинър, е такъв типичен обезмаслител за резервуари и той много добре почиства всички тия отлагания, които са причинили ръждата и продължават да я причиняват. Аз винаги препоръчвам на хората, преди да ползват такъв обезмаслител, да вземат малко веро за младите, веро не знаят какво е, но това, което почистват, с което мием чиниите, и с гореща вода, преди да ползват този обезмаслител, да измият резервуара с гореща вода и с такъв тип препарат. Защо препарата за чини? Защото той е направен така, че да се отмие много добре
върху чинията, за да не изедем препарата, което означава, че се отмия много добре и от резервуара. Значи, в момента, в който го направим това, ще дадем повече шанс на този обезмаслител после да почисти много добре резервуара. 2-3 пъти, ако се сплакне по-добре, нали? Да, 2-3 пъти с гореща вода. С вряла вода ще е още по-добре. След като го измием с този препарат за чини, тогава слагаме този продукт, разклащаме много добре, за да достигне навсякъде. В повечето случаи корозията е в тази горната част на резервуара и тя е от тази невидимата корозия. Тук обаче, нали, може да видим, че корозията е навсякъде, така че нямаме скрита покрита. След като хубаво го облеем с това нещо, оставяме го известно време да понакисне. Значи, това е много важно, защото ако само го разклатим вътре и не му дадем шанс да проникне през мазния слой, после няма да имаме нужния ефект. А това за колко количество стига това нещо? Такъв половин литров за около до 40 литров резервуар е абсолютно достатъчно. На два пъти или наведнъж? Това се изсифа на един път? Наведнъж, разклаща се хубаво през 10-15 минути, пак се разклаща, така и се оставя някъде в рамките на час-два, може и 24 часа да стои. Колкото по-дълго стои реално този продукт, толкова по-добре ще го почистим. А това от... разрежда ли се? Не. Концентрат, но е... Да, директно. Да. Добре. Този продукт, колкото по-интензивно го разклащаме, толкова по-добре прониква. Всъщност това е характерно за всички продукти, които се използват тук. Преди съм виждал как слагат синджири, как слагат камъни вътре. Има ли логика? Не съм спрял да обяснявам проблемите, които могат да възникнат при използването на абразиви. Един такъв резервуар като този вече по-унищожен от ръждата. Значи, тук метала не е от най-дебелия. Тук е дебело, но е тук вече, където е тръгнал корозията, той е малко по-тънък. И ти когато го удариш, той е компрометираме, да, имаме голяма опасност при използването на такива абразиви да намалим допълнително дебелината на стените на този вече компрометиран метал. Затова може съвсем спокойно, да, верига, може и някакъв абразив. Не е нещо, което ще толкова повреди, много. Но после махането на този пясък. Значи при нас са карали резервуари, които по-дълго сме махали самите буклуци, които вътре са следствие на този опит за абразия, отколкото самото правене на резервуара. Така че при наличието вече на продукти, които са пригодени за химическо отстраняване на ръждата вътре в него, това е не само безмислено, а и опасно. Другото опасно нещо, като казвам химически, е използването на разни агресивни киселини и основи, които по същия начин намаляват, отнемат от здравия метал. Защото тук продуктите на фертан се борят с това да отнемат от корозията, а не от здравия метал. И когато използваме някакъв много агресивен киселина или основа, продукт, той и после много трудно успяваме и да го отмием и да го неутрализираме. Така че механични използване на киселини агресивни не бих препоръчал или основи. Това е нещо, което после може да ви създаде големи проблеми и големи грижи, а и да ви увреде здравето. Така че, ако имаме ръжда, както тук в този резервуар имаме груба ръжда, след обезмасляването идва етапа на този продукт, който не случайно имаме верига, на която имаме бляскав метал и ръждив метал. Това е концентрат, който е разработен така, че ако искате, може да го оставите и 10 дена вътре в резервуара. Той няма да го унищожи, няма да отнеме от здравия метал. Със сигурност има съвсем леко корозивен ефект, но говорим за десетки микрони,
няма нищо общо с това, което би се случило при използването на някакъв агресивен, някаква агресивна киселина или, или основа. Та, това нещо, като се затопли с гореща вода и се направи разтвор, оставя се вътре в, в резервуара и го оставяме да работи. Колкото повече се разклаща, толкова по-бързо ръждата се изчиства до блясък. Резервуарите, обработени с Федокс, придобиват вътре вид като чисто нов резервуар. Ако има някъде скрити следствия на корозия места, които, през които е текал бензин или се получавали изпарения, със сигурност там ще видим, че се образуват дупки. Просто корозията, ръждата, оксидиралия слой, ще бъде отстранен. Тафедокс е единственият продукт, с който може да се почиства резервуар. Не случайно и Федокса се използва за реставрация на старинни инструменти и в исторически музеи. Точно поради тая причина, че не унищожава от здравия метал. Това е много важно. Добре, значи сега, минали сме го с обезмаслителя, да. Чакали сме го 24 часа, изплакваме го хубаво. Така, с вода, да. Здраво. Трябва ли да изсъхне, за да не. Продължаваме с това? Всичко е мокро, мокро. Аха, така, че... това е важно, искам да знам стъпките, да, да го направя както. Федокса с гореща вода, работната му температура е 60 градуса, вътре като се сипе, ако е много ръждив резервуара, може да е по-концентриран 5 към или 6 към 1, но може и спокойно 10 към 1, ако го оставим ден, цял ден или 24 часа, със сигурност резервуара ще бъде почистен перфектно вътре. Добре, после, като го изчакаме толкова, какво правим? Пак изплакваме? Така, да. Следващия етап... Аз съм бас бързам. Да, следващия етап... Бързам, обяснява... да. Не, не бързам, обяснявай си как. Така, следващия етап, резервуара вече като го погледнем отвътре, след като го измием с вода, пак хубаво се измива с вода, след като го измием с вода, резервуара вътре става абсолютно чист метал. И това много ни радва, но ако вземем... То няма нужда да вземем уред, който да мерим влажността вътре. Влажността вътре е изключително висока. Но принцип, дори ползваме... сега така ли? Да, дори и сега, ако направим една проба вътре в резервуара и го сложим ето това нещо вътре. И ето, всъщност, виж как почва да се вдига влажността. Значи, със сигурност тук е топло и сухо сравнение, но 65 влажността след измиването ще бъде 100%. Което означава, че след като го измием този резервуар от Федокса, той моментално образува корозия вътре, защото влажността е много висока. Когато влажността е над 40% и имаме чист метал... Тя веднага хваща. Да, а над 50% влажност почва да се образува вече видима корозия и то в рамките на минути. Така че в момента, в който го измием резервуара, ние вече виждаме създалата се корозия, но тя вече няма нищо общо с онази брутална корозия, която е била, да, която е била там. Но тогава вече идва този продукт. Чакаме го да изсъхне, нали? Не, отново мокро в мокро. Добре. Значи в момента, в който е измит резервуара, се слага фертан ръждопреобразователя. Сега, каква е разликата между този преобразовател и всички, почти всички останали на пазара, не говоря само за България, говоря за Европа. Това е комбинация от 9 компонента вътре, които единствени те подготвят химически метала за следваща защита. Значи, това нещо преобразува ръждата, прави един повърхностен слой, който отдолу защитава метала. Това е цинков танинов слой, който преди да нанесем следващото покритие, измиваме хубаво с вода, ползваме, ако трябва, мека четка или нещо друго, за да премахнем този слой, който е преобразувана ръжда на повърхността. И отдолу остава един като отворен цинков слой, който, върху който да нанесем следващото покритие, каквото тук ще бъде една смола за резервуара. Защо не трябва да се използва вътре в този резервуар полимерни типове
ръждопреобразователи. Ще спомена Вюрт, ще спомена... Всъщност Вюрт е Динитрол RC800, който е оригиналният продукт, който ние продаваме също. Който си има своето място, но не и тук. Значи, този тип полимери, те правят един филм, който между 3 и 48 часа трябва да бъде защитен. Проблема на този филм е, че преобразуваната ръжда реално и този полимер остават, остават върху метала. Значи там е върху метала и ние нито го отстраняваме, нито нищо правим, което... Запечатваме едва ли не. Да, точно това правим. Запечатваме с последващия слой грунт, боя или някакво друг тип покритие, което тук имаме смола, което после задължително ще ни направи проблем на адхезията отдолу, защото този тип покритие първо имат срок на годност, който е като той е полимер, той почва постепенно да устарява и реално там метала... Ще се пропука. Да, имаме проблем с адхезията. Всички големи производители на бои, в тяхните ТДС си пише как трябва да бъде подготвен метала и такъв тип полимерни покрития никога пише, че не трябва да бъдат използвани за защита на метала преди нанасенето на грунт или боя. Обясни само тебе, за разликата, какво е. Защото хората да, не знаят. Това е като таблица една, като описание на продукта, как работи. Да, това е нещо като досието на продукта, с което точно и ясно е описано как да се работи, какво да съдържа, работим. Как да не работим, да, и какви са етапите всъщност на работа, за да се случат нещата по правилния начин. И тук всъщност идва разликата на този продукт, който, пак казвам, е единствен в Европа, който прави химическа подготовка на метала за последваща защита, защото в щатите има подобен на него продукт, който може да направи това нещо. Химическата подготовка на метала е необходима, когато влажността в помещение върху метала е голяма, е висока, значи над 40-50%. Представете си го навънка под навеса, примерно. Да, и не само навън под навеса, не знам, тук ще измерим да видим колко е влажността в момента в това помещение, но ако, да кажем, работим в камера или някъде, където може да поддържаме влажността в определени граници, там абсолютно е ненужно използването на ръждопреобразовател. А друго, което са тия полимери, които споменах преди малко, като Вюрт, Динитрол, понеже съм ходил на обучение на Динитрол, при тях е абсолютно непоказано да се използват върху чист метал. Вюрта, нали? Да, абсолютно. Трябва да има ръждичка, за да може да го използваш. Иначе то е като мазно се получава. Точно, да. Пак казвам, има си и той със сигурност своето място. Аз, разбира се, винаги бих препоръчал Динитрол RC800, което е оригиналният продукт, но при положение, че имаме фертан ръждопреобразовател, е абсолютно безмислено използването на полимерните покрития. Химическата подготовка, пак казах, е необходима, когато имаме влажност по-голяма от 40% и съмнение за корозия по метала. Минаваме го с това нещо. Така, сипваме този ръждопреобразователя на фертан, понеже има цинк в него, две соли и разни други тежки метали, трябва много хубаво да се разклати. Сипваме вътре ръждопреобразователя. Колко сипваме за този резервуар, който е примерно 50-60 литра? Значи, това може би около половин литър, дори по-малко мисля, че е достатъчно. Mm-hmm. Просто трябва да се разклати много хубаво интензивно вътре. Да облее навсякъде. Да облее навсякъде, да направи един слой абсолютно във всички части. Хубаво интензивно се разклаща, за да сме сигурни, че е достигнал навсякъде. Препоръчвам в рамките на около половин час интензивно разклащане. При тия големите резервари това е наистина трудно, но вързвате разни синжири, ако трябва някъде да виси, разклащате. В момента, в който спрем да го разклащаме този резервуар, източваме цялото количество до последната капка. Не трябва да се образуват локви някъде от ръждопреобразователя. Този ръждопреобразовател работи добре, когато е тънък слой. Когато е дебел слой, прави един лъскав такъв, като тук да кажем, лъскав слой, който не е окей. Okay. Не само не е окей, ако го боидисаме отгоре, отдолу
той е задържал, не да, не е изсъхнал. И от тук може това да ни предизвика проблеми, което... Значи да. При недобре използване на продукта, може да, да. Продукта да не работи и да... Да, и затова аз предпочитам винаги да обяснявам на хората, сега почваме да правим и клипове и какво ли не, как се работи с продукта. Има няколко АБВ на този продукт, но едно от тях е това. Ако ви стои лъска в продукта, значи не сме свършили работа, нищо страшно не е станало, просто слоя е много дебел. Хващаме с един пулверизатор с малко вода и го инициираме наново. И започва да си действа. Значи, понеже ние работим с едни от най-големите такива защитници, антикорозионни, говорят с англичани, с немци, и Ян, който е така над вече 40 и кусур години се занимава с корозия, той казва, големия страх на повечето майстори е, че използването на водата при елиминирането на корозията ще създаде големи проблеми. А реално това е начинът да бъде отстранена корозията. Защото, пак повтарям, всичко, което причинява корозия, то е водорастворимо. И ако не го изчистим с вода, ние нямаме никакъв шанс тия соли да бъдат махнати с нещо друго, което е неразтворим, което не може да ги разтвори. Та, плеснах се, разклаща се хубаво, източва се, да, остава тънък слой навсякъде. Колко време го оставяме? Минимум 24 часа, при такъв тип температура поне 48 часа препоръчвам. Понеже ако са малко отворите, бих препоръчал дори тогава да се сложи някакъв източник на въздух, който да вкарва въздух и да го обръща. Сешоар или пистолет за горе с въздух? Не. Аз препоръчвам вентилаторчета от компютър. Навсякъде може да намерите едно малко вентилаторче 12 волта, слага се вътре и вкарва въздуха. Да има някакъв... Да не е много силен въздуха, който влиза вътре. Може, разбира се, малко въздух да му се вкара. Не е хубаво да съхне веднага. Трябва постепенно да си съхне. И без вентилатор, че фертана може да го оставите така, да си съхне перфектно. Ако е лято, това не трябва да се случва на слънце. Слагате си го някъде на сянка. След 48 часа или 24 часа, отвътре е станал един хубав черен слой под формата на прах. Това е доказателство, че сме си свършили добре черен работа. Черен мат, такова е носа. Да, черен мат. Ако пак казвам някъде лъщи, значи нещо не е окей. Просто трябва да го разклатим там пак с вода, нещо ако трябва. Просто или да го изчакаме още малко. Така, минали са 48 часа, видяли сме, че всичко е станало както трябва вътре. И тогава пак идва момента на изплакването на фертана. Значи това е вече голямата разлика между него и останалите продукти. Не само това да е, че тук вече тази преобразувана ръжда и тия оксиди, които са се образували на повърхността и ние ги отмиваме и ги премахваме, а не ги оставяме между слоя, грунт, боя или смола и здравия метал. Така че измиване хубаво интензивно с вода. Почват да падат едни черни парцали отвътре, което е показателно, че сме изчистили, че изчистваме добре. Не трябва да се ползват абразиви. Говорят дори водостройка мощна, защото... Ще отлепи слоя, който е направен. Да, значи слоя, цинка, принципно е мек слой. Този мек слой, ние с ноката, ако го дернем, ще го отстраним и ще му нарушим целостта. Затова ползваме вода, разклащаме и измиваме. Вода, маркуч, без високо налягане. Измиваме хубаво и... Вече тук трябва да го оставим да изсъхне перфектно. Значи преди нанасенето на следващия слой, аз ще ни е необходим такъв. Това е следващия слой. Това всъщност е смолата, с която трябва да бъде защитен този... Тук виждам едни резервуари, които... А да, дай да покажем как изглежда всъщност. Това е резервуар от мотор, който е направен, предполагам, с фертан. Да, да. Сега... Този резервуар сме го направили преди да го отрежем и може да видите, че дори след като се среже, смолата, която сега показваме тук, си стои без да бъде нарушен слоя. Това означава, че ако имаме някакъв инцидент, това нещо бъде ударено или каквото и да е, слоя ще остане цял. Тук сме го мъчили с мивки, с какво ли не да го мъчим да го махаме. С много търкане нещо се опитва тук да го махне.
А това е един друг препарат, който някой друг път ще говоря за него, когато имаме дупки или нещо друго. Не, аз тебе ще поканя задължително в подкаст гаража, но тук те поканих да, така... Да, много инцидентно и набързо. Инцидентно, набързо, да, можеш ли да дойдеш? Да, мога, да не мога. Си спия да. И кафето. Да. Да. Така. Продължаваме. Сега, след като... Измили сме го, изсъхнал да, е перфектно. Да, след като изсъхнал перфектно резервара, като казвам изсъхнал перфектно, хората си мислят, че ако го оставят един резервар една седмица на слънце и го пече слънце и вън е някаква невероятна жега и че резервара е изсъхнала. Значи не е така и затова им казвам винаги да проверяват. Резервара вътре, като е затворена система, той изпарява водата, кондензира се отгоре, изпарява, кондензира се. Имали сме резервари, които стояли по цяла, да не кажа, две седмици на слънце и в момента, в който отваряме резервара и поглеждаме с фенера или с камерата и виждаме някаква малка локвичка вода. А наличието на вода може да създаде такъв проблем, който после много трудно ще бъде отстранен. Е, сега ще дойда. Така че резервара трябва много хубаво да бъде, да сме сигурни, че е изсъхнал. Тук вече може да ползваме и малко топъл въздух от сешоар или от пистолет с топъл въздух, който да не е на висока температура, настроен максимум на 50 градуса, за да сме сигурни, че резервара е изсъхнал перфектно. В момента, в който е изсъхнал резервара перфектно, можем дори с компресор с въздух под налягане да малко да пръснем, да създадем струя, за да може да издуха всичкия прахоляк и всичко, което е попаднало. И сигурни сме вече, изсъхнал резервара. И тогава вече пристъпваме към последната крачка, което е тази двукомпонентна смола. Като преди да започнем да работим с нея, сме сигурни, че сме си осигурили въздух, който да вкарваме вътре, да гоним парите, тапи, с които добре да запушим, за да можем да разклатим резервара. И всичко това трябва да е подготвено, защото при двукомпонентните смоли работата с тях е много специфична и нямаме много отворено време за да си правим някакви допълнителни експерименти. Така че, когато почнем да работим с тях, трябва да сме сигурни, че сме създали точния модел, по който ще работим с тапокса. Така, имаме смолата, която вътре, аз дори мога да отворя, вътре имаме много малко съдържание на сухо вещество. Реално, ето някъде до тук, сега ще отворя и кутията, за да я видите отвътре, смолата се оттаила почти на дъното и отгоре има съвсем малко разтворител. Като това нещо сме написали в указанието много ясно, защото не един-два пъти ми се обаждат, продали сте ни изсъхнала боя. Да, прилича точно на боя, която е изсъхнала, но в момента, в който хванете една отверка или бъркалка, почнете да разбърквате интензивно вътре и това става хомогенно, точно като вода. Разклащане, ето така, не е добра идея, защото става на топка. Може да се разклаща, ето е така, евентуално, за да можете да разтворите вътре хубаво смолата. Къде оставих ножката? Аз се прибрах. Добре. Ще отворя, нищо, че така, идеята да не го съсипваме. Само внимай да не се пореш. Чакай да не ти повредя ножката. Няма проблем. Така. Та, ето това. Ето това представлява вътре смолата. Може да я видите. Това е малко количество. Да. Ето, така изглежда като съхнала боя. Аха. И това като почне да се разклаща, става абсолютно хомогенно. Идеята е това като да ни е удобно тук да го разклатим. А след това като сложим в твърдителя, който някъде до тук идва, пак да можем много хубаво да го разбъркаме. В момента, в който двата компонента се разбъркат, което при двукомпонентните е много важно, сигурно си го казвал някой в твоите подкасти, да. Но това нещо трябва да се разбърка
перфектно. Значи не трябва да има никакви парцали вътре, които ако са парцали, значи до тях не е стигнал твърдител и после могат да ви създадат проблем. Но като ги размесим хубаво, заедно с твърдителя, като сипваме, винаги препоръчвам до ръбчето тук, ако са останали някакви парцали, да не ги сипваме в резервуара. А с цетка може ли? Можеш с цетка, но да. Това се случва в момента, в който не сме разбъркали добре компонентите. Иначе самия продукт се разтваря много добре и това не би трябвало да се случва. Просто наличието на парцал, който пада вътре, може да компрометира целият процес. Защото тия парцали, казах, нямат твърдител, остават някъде като точки и после ми се обаждат, ама той ми отсвети това, бензина. Ама той ти го отсвети, защото като си сипал едно такова парченце вътре и то няма как да се втвърди. Тя няма, за жалост и бензина не го разтваря. Както и да е. Така, слагаме това нещо вътре, разклащаме пак хубаво интензивно, така че да попие навсякъде. Като казвам интензивно, много здраво. Изливаме го пак до последната капка. Значи това нещо трябва да се излее абсолютно цялото количество. И ако това ни е трудно, просто някъде, ако е останало някакво количество, хващаме с пинцета с една... С принцовка нещо? Да, може и с принцовка да се изтегли. Или с гъбичка да се попие. И много важно нещо, но всичко това се случва много бързо. Резервара се обръща, всъщност резервара се оставя да съхне, ето точно така, с най-високата си... Обратно. Пардон. Обратно обърнат, с най-високата си част в долната част. Така че гърловината, най-високата, ако все пак се съберат някъде част от по-дебел слой от тапокса, той да е в тази част, където да не бензина отдолу, не стига. За да не го раздрени, бензина. Да. Защото това нещо не трябва да става дебело. Значи това е една от основните грешки. Ако този слой тапокс остане дебел, тая двукомпонентна смола, тя изсъхва в горния си слой, то дори не изсъхва, то е полимер, който сработва, а във вътрешността остава мек. И това му трябва сигурно години, за да втвърди, а може и още да не втвърди. Така че обръща се наобратно, най-високата точка да е най-долу и така се оставя да съхне. И другото много важно нещо, понеже парите се сгъстяват много бързо в такъв тип повърхност, а самото покритие е много леко, трябва веднага да вкараме някакъв източник на въздух, който да вкарва и да изкарва изпаренията навън. И затова пак се връщам на вентилаторче, което предварително подготвяме. И в момента, в който всичко това се случи в рамките на няколко минути, слагаме резервуара да съхне, слагаме вентилаторчето да изкарва парите и след половин един час, като това количество, което сме изляли, го събираме, правим все пак един поглед, преглед на резервуара, дали навсякъде всичко е окей. Защото при изгъстяване много на парите, може да се получи такъв тип разцепване на самото покритие. Не знам дали се вижда, но ето такива бели нишки, които със следствие точно на избутване парите просто са много, много сгъстени вътре и почват да го бутат самото покритие. Но с допълнителното количество, което сме изляли, да го сме го върнали обратно, просто съвсем бързо. Ако има такива неща. Да, това много рядко се случва, да. Но го казвам, защото някой път хората си изливат това съдържание, изливат го някъде по пода и ми звънят там, аз тук виждам, че са получили бели неща и почваме едни разговори, едни спорове. Представям си, да. Така, три дена, четири му трябва да изсъхне на този резервуар перфектно. Прави се проба с 200 мл бензин, разклаща се хубаво. Ако имаме някакво оцветяване, ми се звъни, не би трябвало да има. Ако е оцветяване, значи някъде нещо е останало, което не е изсъхнало, което се случва само когато е дебел слоя. И друго важно нещо за тапокса, понеже е много тънък, ако имаме дори минимални дупчици, той няма да ги запълни. Значи това някой като ми се обади и като каже, ама тук имаме едни малки дупчици, той ще го оставя на тях и те ще ги запълни. Не, няма то толкова. Е направено да има такава пенетрация навсякъде, да преминава през всички
възможни места, за да покрие всичко, че ще премине през тия дупчици. Дори заварки някакви, ако през тях е минал бензин, ще мине и това нещо. А добре, примерно ако имам леки дупчици, как да ги запълня предварително? Вариант течен метал ползване имаме в комплекта, който се ползва. Разширява се дупката, прави се с течния метал. Става перфектно, защото той се разширява заедно с метала, което никой не може да го напука. Тук на този резервуар имаме 2-3 дупчици тук, горе горовината. Ако са на някакви по-специфични места, там преминаваме към един епокси танк силър, който е този резервуар, може да го покажем. Това е продукт, който има вътре, не знам вижда ли си така, това става абсолютно бяло. Това съдържа стъклени нишки вътре този продукт. Много е гъст обаче и доста по-трудно се работи с него. И за да има ефект, там е много по-специфична начина му на работа. Но ако имаме дупки, реално той изгражда нов резервуар отвътре, в самия резервуар. Това го давам само на, така да се каже, на професионалисти. За домашна употреба този тип продукт, а вече ако има някакви по-сериозни проблеми, тогава можем да предприемем този другия, който може да запушва и дупки. Реално изгражда нов резервуар и може да остане и е толкова дебел като покритие, без да има проблем с съхненето. Добре. А отвън какво препоръчаш да се направи? При положение, че имаме това нещо, което сме използвали тапокса вътре, ако отвън го подготвяме резервуара заедно с подготовката вътре, може спокойно тапокса да го използваме като външно покритие, защото то е изключително устойчиво и може да си го боядисаме спокойно резервуара отвън с това покритие. А сега в този случай, който аз съм го направил? Ако си, както виждам аз тук, значи виждаме тук ръждата, която е проблемна и която няма никакъв шанс да се случат както трябва нещата. Ще ти покажа ето един метод за... Ако имаш някаква отверка остра... Имам. Така. Е, да, е, те малките може да вземеш. Не, нищо, е, тази ще взема. Добре. Значи... Драскате така, так. Не, ето. Не? За да проверим една ръжда дали е повърхностна, винаги е така, като без да натискаме много, дърваме и виждаме. Ако отдолу е така, както сега тук някъде се вижда здрав слой, чист метал, значи ръждата е повърхностна. И тя е годна за работа с ръждопреобразовател. Ако не и видим е така, както е тук сега, ето, виж какво се вижда е тук. Виж ли? Да. Виж го. Това няма никакъв шанс. Тук вече нямаме никаква адхезия. Ръждопреобразователя на фертан, това му е предимството, че ако намажем с него, това място няма да почерне, ще стои леко лъскаво, така и ще ни насочи там да го решим проблема. За разлика от типовете полимери, като динитрол, като вюрт, които те почерняват навсякъде и ние лъжим се и си мислим, тук ще се случат нещата. Не, няма да се случат нещата. Какво ми препоръчам сега да го изтъркам пак наново? Да, тези места, където се, трябва да се изчистят. Да го изтъркам с телена четка? Да, с телена четка, ако имаш, е най-добре. С шкурка, ако трябва, обезмасляване след това с обезмаслителна водна основа. На водна основа, задължително, защото това е, то си личи, че е мазно, погледни го, това е брутално, това нищо няма да стане отдолу. Ти ще го покриеш с някакъв грунт и ще имаме някакъв, да кажем, една или две години, айде той е резервуар поне две години, защото ще е на сравнително сухо, но няма шанс. Това нещо се маха, обезмасляваме с обезмаслителна водна основа, измиваме го хубаво, мажем фертан ръждопреобразователя и сме готови. Така както е и това мазно. Измиваме. Да. Значи най-лесният начин да разберем дали един метал е добър за нанасене на ръждопреобразователя или за каквото и да е, е когато го намокрим и той започне да ръждясва. Значи си окей, може да го отмием и да го направим. Ако стои едно такова, че водата не може да достигне до него, защото е, значи е мазно и... Каквито и ръждопреобразователи да нанасяме отгоре, само ще замаскират. Добре. Така че това трябва да се изчисти хубаво, за жалост. Не искам да те разочаровам. Не, ето го, виж го това сега. Това е абсолютен шит. Нали?
И това е, това е големия проблем при ръждопреобразователите. Сега ето вюрта, намазваш го, той стои тук между 2 и 48 часа и край ти го запечатваш, той спира да действа и този полимер реално почва да старее. Той пази. В известно време той спира ръждата да се развива. Но реално отдолу е една язва, която тя няма как да я спре. И той е влажно. И, да, и постепенно ще наруши адхезията. А когато имаме, да кажем, както е с фертан, първо няма срок на годност. После такъв тип покритие, ако ги намажеш, по-добре ги остави само на фертан, без да покриваш нищо, защото той колкото по-дълго време стои, влагата от вън го инициира и той продължава да влиза в дълбочина. Инициира дълбочина и така може 6 месеца, една година, 2-3 да стои, но ако видиш ръжда, вече може да действаш. Докато тук с типовете динитрол или вирт, като го намажеш, ти реално прикриваш проблема и като го бойдисаш отгоре с грунда и с боята и го откриваш вече, когато разлепяш здравия. Все едно да си гримирате, да си вземете гримира на приятелка, да легнете с нея и на другия ден, като си измия лицето, да е... Да, така и това е много важно. Да. И другото важно нещо е при използването, да кажем, на фертан ръждопреобразователя. Използваш го, правиш, получил си едно хубаво цинково покритие отдолу, създал си един страхотен слой, който метала си го подготвил на 6. И следващия момент вземаш някаква тъпа боя 3 в 1 или някаква простотия, маеш отгоре и не правиш нищо. Или пък там и за раптора мога да кажа някои неща, но не сега. Значи в момента, в който сложиш недобро покритие, нещо като да кажем, точно си обул хубави дебели яки чорапи, нали ще ти е топло и тръгваш да ходиш бос по снега, вместо да си обуиш едни хубави след това бутуши и да знаеш, че нямаш никога да имаш проблеми. Та това е разликата, ако си го направил, подготвил си го и накрая с извинение се изсереш отгоре с някаква тъпа боя, която активната, това сухото съдържание ти е 20%, да кажем, или 30%. Хубавите да. Бои са, знаеш, трябва да е нещо яко 60, 70, 80 и нагоре. Но тук мога много да говоря за... Добре, за боите, за приключваме за днеска. Много ти благодаря, че дойде да. И се отзова толкова бързо. Със сигурност ще поканя в гаража, защото има какво да си говорим. И за ради, да. И за резервуари, и за автомобили, за всичко. Да. Да. И пак така ще ми дойдеш подготвен с разни неща, да си направим отделно предаване, защото там имам други зрители, да. Които ме гледат да. На другото добре. Предаване. Добре, много ти благодаря. Приключваме, след малко се включваме, отиваме да вземем S-Quest. Добре. Сега се намирам в буса и отивам да взема гидорето. След като взема гидорето, ще се включа пак да ви го покажа и после отивам до Еконт да ги изпратя. Абсолютно всеки ден ходя до Еконт между 3 и 5 часа. Така че отивам да взема гидорето. Поръчал съм 10 гидорета, едното ще го пратя днес. Ето, дойдоха гидоретата. Това ще го изпратим. Поръчах си още 9 имам. Сега ще ви покажа, поръчах още такива магнити за болченца. Поръчах да пробвам тези штанги и ако ми харесат, ще ги пусна в сайта автоломчев.bg. Отделно, само искам да ви покажа още какво поръчах. Само една секунда. Оп! Изгасна лампата. Така мисля, че ще е добре. Защото е запечатано с типсо. Така, тези магнитченца много вървят в сайта, са супер ефтини и си поръчах една LED лампа. Е тази. Сега ще отворя пред вас. Която ми изглежда така доста масивна и ще я пробвам как свети. Може да свети бяло, може да свети и жълто. Ай, червено може да свети. Много яко. Червено. Може и да мига. Жълто
бяло, червено, мигащо червено и изгасена, която е на акумулатор и може да се закача тук, може да се на магнит, може да се закача и така. Общо взето ще я тествам пред вас. Отивам да оставя едни парички за S-класа и тя трябва да пътува към нас, така че затварям камерата и продължавам. Часът е 16 и 6 минути, гидорето, и сега ще пратим и 4 коректора, 2 от които са боя, 2 от които са лак. Така че отивам към еконта с товарителниците да изпратя пратките и отивам към нас, S-класа пътува към нас, айде! S-класа е готова, до 5 минутки идва, направо сега ще снимам как... Чай, вратата ли се затвори, защото кучето може да се заклещи. Как я разтоварваме и как идва в момента. Така че очаквам всеки момент да дойде. Е, тук дай напред. И тук и аз ще се вкарам надолу. Да, е тук, както кажеш. Как... Аз ще си го паля на ходто, ще го дам. Затъмнение на стоповете. Всичко черен гланц. Емблемата дори черен гланц. Какво ще кажеш? Първия път като я кара и сега като я караш, а? Уникална кола, брат, какво ти кажа? Има ли разлика? Как да не е? Ние за това я караме при професионалисти. Сега реклама. Случайни хора няма при нас. Да. Аз нямам думи как стана колата, наистина нямам думи. Брутална. Брутално, нямам и следващото. Остана сега и тая емблема. Да я пръсна. Всичко стана с фолио и стана ненормално, не. И за завършек на този ден, благодаря ви, че останахте до тук. Какво сме направили? Облепили. Облепя нашия човек тук. Хапи ти се, да ти гладен ли си, бе? No. Така, дай да покажем на хората. Не бе. добре, няма, айде. Сега тук ще го дрежем така. Ще използваме. Не така, е луд! Ей, ненормален! Е, с тази ножка ще режеш. Никога няма да режеш на калника така. Чули? Не се базикам. Не да го изрежеш. Няма да реже нищо. Отиваме оттатък да пием. Това едно ще ни става за нищо. Абе, не става! Ето го резервуарчето. Въобще цялата концепция сменяме. Няма да се чисти така, както аз си мислех. Ще го изчистим с фертан. Защото така. Ето, дори се има влага. Както и да е. Задната броня на хикса. Ето я. Праговете вече са изсъхнали. Ето ги. Вижте как стана. Ръпчето. И така, ако ви хареса този епизод, харесайте го, защото и коментирайте дали ви харесва въобще този тип видеа. Може да има много често такива. Айде!